26 глава. Дъв се помъчи да потисне гаденето. Вече четвърти ден беше на борда, но не забелязваше никакви признаци на подобрение. Призляваше му не само от клатенето на кораба, а и от застоялия въздух в камбуза. Тук вътре, зад летящата врата, се усещаше смесица от миризма на гранива мазнина и вкиснало мляко, а оттатък, в салета, корабната столова, вонеше на пот и на тютюн. Стюардът остави Дъв сам да приготви закуската. «Все ще се справиш», каза му. «Какво толкова?» «Нарязваш хляб и салам, сваряваш яйца и кафе. Такава задача е по силите дори на новобранец с морска болест». Събудиха го в 6 сутринта. Още с отварянето на очите той повърна в кофата до койката. Всяка нощ спеше в различна каюта, защото, поради недостиг на койки, го пращаха да ляга в легло, чието титуляр е вахтен. За късмет все му се падаха долни койки, иначе щеше да се наложи да спи с кофата. Успя да изхлузи пуловера през главата си, преди да повърне пак. Докато слизаше към камбуза, спря да повърне веднъж в туалетната до каютата на штурмана и втори път в мивката преди стръмния трап. Моряците, на които предстоеше да застъпят на вахта, ометоха закуската и дойде време Дъв да разтреби, преди той и стюардът да започнат да приготвят обяда. Дъв диша дълбоко спарения въздух, стана и влезе в салета. До най-близката маса седяха 4 души. Думата беше взел гръмогласен, пълен механик с космати подмишници и тениска ессота, покрита с петна от машинно масло и пот, а на главата – бейсболна шапка с тигрова шарка и надпис в Хъл Сити. Започваше и завършваше всяко изречение с сумтене, своеобразни словесни кавички. Ограденото между тях громи по всички по-низко стоящи в иерархията. «Ей, свързи с чето!» Провикна се механикът, за да е сигурен, че всички са разбрали към кого се обръща, младия радист с очила в дъното на масата. «Защо не помолиш новия бюфетчик да ти стопли малко рибен пудинг да си напъхаш вътре чушката? До истинска путка така или иначе няма да припариш». Изсумтя и прихна. Другите се засмяха на сила и кратко. Младият радист се усмихна леко и наведе глава още по-ниско над чинията. Механикът, Дъв беше чул да го наричат хъч, изсумтя. Ама ако съдя по закуската, май хал хабер си нямаш отготвене, а, новобранец? Последва поредно изсумтяване. Дъв постъпи като радиста. Наведе глава. Докато акостират в Капитол, трябваше да си трае, да се преструва на любезен и да не се набива на очи. Отговори бе, смотаняк. Ти на това бъркани яйца ли му викаш? Какво е станало? Попита Дъв. Какво било станало? Механикът забели очи и се обърна към другите. Новобранецът пита какво било станало. Ами бърканите ти яйца имат вид и вкус на повръщено. На твоето повръщено, мухлю такъв. Дъв погледна механика. В очите му се четеше присмех и злоба. Като в очите на Лориел, директора на сиропиталището. Съжалявам, ако бърканите яйца не отговарят на очакванията ти, отвърна Дъв. Не отговарят на очакванията ти. Изимитира го механикът и изсумтя. Ти да не се намираш в префърцуне на ресторант, бе. В морето искаме нормална храна, а не баламачи. Нали, момчета? Мъжете около него издадоха одобрителни звуци, но Дъв забеляза как двама наведоха глава от неудобство. Най-вероятно се съгласяваха с механика, за да не се превърнат в следващата му мишена. За обяд стюардът ще застъпи на вахта. Дъв се зае да прибира празни чинии и кутии от мляко. Дано нещата се поуправят. Но едно нещо няма да се оправи, продължи да се заяжда механикът, и това е външният ти вид. Какво си е нахлупил тая шапка? Въшки ли имаш? А на това брада ли му викаш? Прилича на обрасла слива. Ти какво? Да не би при раждането да си отнесъл путката на майка си? Механикът се огледа в очакване на реакция, но този път всичките му слушатели бяха забили нос в пода. Имам предложение, обади се Дъв. Знаеше, че не бива. Беше си обещал да се въздържа. Свързи с чето да си пъхне оная работа под мишницата ти. Той ще усети какво е влажна путка, а ти най-сетне ще си имаш хуй. Около масата се възцари гробна тишина. Чуваше се само как Дъв подрежда върху подноса чинии с остатъци от сирене, колбаси и краставици. Какво каза, копеле? Тихо просъска механикът. Този път без да сумти. Ще повторя онази част, която ще те заинтригува най-много. Дъв остави подноса. Най-сетне ще си имаш хуй. Последната дума произнесе отчетливо, за да не остави никакво съмнение. Дъв се обърна към масата.
Механикът се беше изправил и вървеше към него. Свали си очилата, изръмжа той. Прав си. Като се биеш с Лайнар, има риск да се изцапаш. Механикът изтегли ръката си назад, така издаде къде се е прицелил, и замахна. Дъв отскочи, олюля се малко, но когато почернелият от масло и умрук на механика го подмина, той се спусна рязко напред, сграбчи другата ръка на позагубилия равновесие механик, извия в китката, с другата си ръка му стисна лакътя и мина зад него. Механикът изкрещя и машинално се наведе напред, за да облегчи болезнения натиск върху китката си. Дъв го блъсна в стената и главата му издрънча. После го дръпна назад и пак го блъсна. Главата му изчатка във водонепроницаемата преграда. Дъв изви ръката на безпомощния си противник още по-нагоре. Усещаше, че нещо е на път да поддаде, да се счупи. Виковете на механика преминаха в писъци, а пръстите му се вкопчиха отчаяно в шапката на Дъв. Дъв блъсна за трети път главата му в стената. Приготви се да го направи за четвърти, но чу глас. Достатъчно, Джонсън. Трябваха му няколко секунди, за да се сети, че с това име се бе представил, за да го вземат на борда. И че гласът е на капитана. Дъв вдигна глава. Той стоеше пред тях. Дъв пусна механика, онзи се строполи на колене с ридания. Какво става тук? Чак сега Дъв си даде сметка колко се е задъхал. Каква възбуда и ярост изпитва? Нищо, капитане. Мога да правя разлика между нещо и нищо, Джонсън. Говорете. Хъчинсън. На Дъв му се счу, че онези цифри. Дъв се покашля. Приятелски облак, капитане. Хванах се на бас, че тази хватка от Файф е по-ефикасна от крошетата, които раздават в хъл. Може и да съм попрекалил. Потупа тресящия се гръб на механика. Съжалявам, друже, но този път Файф би хъл, ще се съгласиш ли? Механикът кимна. Продължаваше да хлипа. Капитанът си свали фуражката и огледа изпитателно Дъв. Хватка от Файф, а? Да. Хъчинсън, нужен си в машинното. Слизай. Останалите си имате работа, нали? Салетът бързо се опразни. Налей ми едно кафе и седни при мен, нареди капитанът. Дъв се подчини. Капитанът отпи няколко глътки. После се загледа в черната напитка и промърмори нещо под нос. Точно когато Дъв започна да се пита дали капитанът не е забравил за присъствието му, той вдигна глава. По принцип не си правя труда да проучвам подробно биографията на екипажа си, Джонсън. Не виждам смисъл. Повечето са просто устроени хора с ограничен хоризонт, имат минало, което е по-добре да бъде оставено на мира, а бъдещето им едва ли ще премине на борда на Мъка Гламис. Ясно ми е, че е изключено да се задържат дълго на служба тук и следователно няма смисъл да се опитвам да ги превъзпитавам. Затова не се интересувам от личния им живот. Вълнуваме само как се справят в колектив, като екипаж на кораба, който е под мое командване. Капитанът отпи отново. Лицето му се сгърчи. Дъв се затрудни да определи дали заради кафето, дали от болка, или от неприязен към зачекнатата тема. Изглеждаш ми човек с образование и амбиции, Джонсън, но няма да те питам как си попаднал тук. Защото знам, че и да те попитам, едва ли ще чуя истината. Но като те гледам, положително си наясно на какви принципи се основава групата. В нея винаги е на лице иерархия и всеки заема определено място, поема дадена роля. Капитанът е на върха, новобранецът на борда, в дъното. Докато всички приемат своето положение в иерархията и положението на другите, екипът работи. Това е и моята цел. В момента обаче в дъното на иерархията на Гламис настъпи разместване. Имаме трима кандидати за черна овца. Радистът, защото е най-млад. Ти, защото за пръв път се возиш на кораб. И Хъчинсън, защото е най-глупав и антипатичен. Отпи нова глътка. Радистът е способен да понесе тази роля. Млад е, достатъчно интелигентен и ученолюбив. А ти, Джонсън, след като натри носа Хъчинсън, току-що се изкачи с няколко стъпала. Напълно е възможно нарочно да си предизвикал сбиването именно за да се изтласкаш нагоре. Но доколкото познавам Хъч, той е започнал пръв. Какъвто е глупак, сам се е наврял между шамарите. Затова сега се оглежда кого да избута под себе си. Най-вероятно ще се нахвърли на някой клетник, който ще се присъедини в Капитол. Там ще ни трябват нови хора, защото моряците непрекъснато напускат Мъка Гламис. Разбираш ли? Дъв свира мене. Ето това е моят проблем, Джонсън.
Хъч ще продължи с опитите да нарочи някого за аутсайдер, а всъщност аутсайдерът ще си остава той. Предпочитам тази роля да заема друг, някой по-кротък, примирил се с участта си. Но понеже Хъч е злобен скандалджия, смята, че е изял достатъчно бой и е дошъл редът и други да си изпатят. Ще продължава да разбунва духовете на борда. Не е лош механик, но без него екипажът ми ще бъде по-сплотен. Чу се шумно сръбване. Ще попиташ, защо тогава не го разкарам. Ще ми зададеш този въпрос, защото не си моряк и не си запознат с трудовите договори, утвърдени от моряшкия съюз. Не мога да се отърва от Хъч, докато не намеря обективна причина да го оставя на сушата, физическото посегателство върху член на екипажа ми дава достатъчно основание. Дъв кимна. Трябва ми само съгласието ти и подписа ти. Останалото ще го уредят другите свидетели. Беше на шега, капитане. Няма да се повтори. Знам. Капитанът се почеса под брадичката. Както казах, нямам навика да се ровя изминалото на екипажа ми. Но ти приложи хватка на Хъч, която съм виждал да използват само две професионални групи, военната и морската полиция. Общият знаменател е полиция. Сега искам да чуя истината. Истината. Да. Той ли те удари пръв? Дъв изгледа продължително капитана. Той навярно отдавна се бе досетил, че Клиф Джонсън не е истинското му име и че никога не е работил в корабна кухня. Капитанът молеше само за фалшив подпис. Когато, ако изобщо някога, започнат да разпитват кой е този Джонсън, Дъв отдавна щеше да е духнал на стотици километри от кораба. Ще ви кажа истината, съгласи се Дъв и капитанът се надвеси над масата. Беше просто шега. Капитанът се облегна назад. Отпи от кафето. Погледът над чашата беше прикован право в Дъв. Не в очите, а по-нагоре, в челото му. Адамовата му ябълка подскочи и капитанът погледна надолу, докато преглъщаше смъка. После тресна празната чаша върху масата. Джонсън? Да, капитане. Харесваш ми. Моля. Нямам причини да смятам, че симпатизираш на Хъч повече от когото и да било на борда. Но не си доносник. Това обърква плановете ми да се разделя с Хъч, но показва колко си принципен. Уважавам хората с принципи, затова прекратявам темата. Страдаш от морска болест и лъжиш, но такива като теб са ценни кадри на борда. Благодаря за кафето. Капитанът стана и излезе. Дъв поседя няколко секунди, взе празната чаша и я отнесе в камбуза. Сложи я в мивката, затвори очи, опря длани о студения метален плот и едва овладя позива да повърне. Какви ги вършеше? Защо не призна истината? Че Хъч действително си е най-обикновен бабаит? Отвори очи. Погледна отражението си в касеролата, окачена пред него. Сърцето му подскочи. Без да усети, шапката се беше вдигнала до косата и откриваше челото му. Сигурно Хъчинсън я беше дръпнал по време на кратката им схватка. Белегът блестеше върху челото като дебела бяла следа след прилетял по небето самолет. Белегът. Ето това бе гледал втренчено капитанът, докато разговаряха. Дъв затвори очи и си наложи да запази спокойствие и внимателно да премисли случилото се. Потеглиха от пристанището рано. Вестниците още не се бяха появили по уличните будки. Значи, няма как капитанът да е прочел в пресата съобщение, че полицията издирва Дъв. Но може да е видял лицето му по време на излъчената снощи пресконференция. Появи ли се шок в очите на капитана, когато видя белега, ако изобщо го беше видял? Не. Защото капитанът, като добър актьор, не би издал, че го е разпознал, преди да повика подкрепление. Понеже не можеше да направи почти нищо, Дъв предпочете да приеме, че капитанът не го е познал. Ами другите? Невъзможно. Дъв стоеше гърбом към тях, когато капитанът заповяда да напуснат салета. Само Хъчинсън го виждаше в лице. Дори да беше видял белега, Хъчинсън не му приличаше на човек, който се задълбочава във вестници. Дъв отвори очи. След две денонощия, в сряда, щяха да пристигнат в Капитол. 48 часа. Две денонощия кротуване. Все някак ще устиска. Органът засвири. Застанал между редовете от скамейки в катедралата, Макбет усети как целият настръхва. Тръпките не се дължаха нито на музиката, нито на свещеника, нито на възпоминателното слово на кмета, нито на ковчега на Дънкан, който точно в момента шестима мъже изнасяха по пътеката, нито дори на факта, че не беше взел пауър. Причината беше новата униформа.
При всяко движение грубият вълнен плат жулеше кожата му и го побиваха тръпки. Старата униформа беше от по-евтина, износена, но приятна на допир материя. Нищо не пречеше, разбира се, да облече новия черен костюм, доставен в главното управление. Изпращачът можеше да е само хеката. Костюмът беше вълнен, но от по-фин и качествен плат от униформата. И въпреки това боцкаше. Пък и щеше да наруши традицията, ако на погребение на полицай се появи цивилен. Ковчегът мина по край реда на Макбет. Съпругата на Дънкан и двамата му синове вървяха зад него с сведени глави. Едното момче неочаквано вдигна поглед към Макбет. Той побърза да забие очи в пода. Хората постепенно се присъединяваха към процесията. Макбет се изравни с Туртел. Хубаво слово, отбеляза Макбет. Благодаря. Наистина съжалявам, че кметството не пое разноските по погребението. Но с толкова закрити фабрики и падащи постъпления от данъци летвата за всякакви подобни прояви на почет се е вдигнала. Доста нецивилизовано, ако питаш мен. Кметството има моето разбиране. Но едва ли можем да очакваме разбиране от семейството на Дънкан. Съпругата му ми позвани и каза, че било редно ковчегът да мине по улиците, та хората да покажат отношението си, солидарността си към делото му. Според теб хората щяха ли да го направят? Туртел свира мене. Честно да ти кажа, не знам, Макбет. Моят опит показва, че тукашните жители не се вълнуват от реформи, освен ако не им носят храна на масата и пари за бира. Мислех, че в града текат промени, но ако беше така, убийството на Дънкан щеше да нажежи обществените страсти до червено. А вместо това хората сякаш са се примирили, че в този град доброто винаги е губещата страна. Само Кайт се осмели да си отвори устата. Утре ще присъстваш на погребението на Банкой на сина му, нали? Разбира се. Опелото ще се състои в работническата църква. Банко не беше особено религиозен, но там е положена съпругата му Вера. А опелото на съпругата и децата на Дъв ще се проведе тук в катедралата, доколкото разбрах. Да. Няма да присъствам в лично качество. В смисъл? Ще дебнем скрити, в случай че Дъв реши да се появи. А, да. Но кой би искал да изпрати децата си до гроба? Особено ако е виновен за смъртта им. Странно, че вината е до животна дъмга, а честта и славата са от ден до пладне. Като те слушам, май знаеш какво е да се чувстваш виновен, Макбет. Признавам, че отнех живота на най-близкия ми човек, кмете. Какви ги говориш? Туртел се закова на място. На майка ми. Починала е при раждането ми. Да вървим напред. А баща ти? Когато разбрал, че е бременна, избягал в морето. Повече не се вяснал. Израснах в сиропиталище. Здрав бяхме съквартиранти. Но ти едва ли някога си виждал стая в детски дом, Туртел? О, виждал съм. Нали съм откривал едно-две такива заведения? Излязоха на стълбите. От северозапад ги забрули влажен вятър. Долу, по чакълестата алея, ковчегът се наклони застрашително. Дам. И морето е начин да се измъкнеш. Да не би да критикуваш баща ми, Туртел? Нито аз го познавам, нито ти. Просто отбелязвам, че морето бъка от такива като него. Мъже, отказали да поемат отговорността, с която ги е натоварила природата. А това прави нашата отговорност, твоята и моята, още по-голяма, кмете. Точно така. Е, какво реши? Макбет се покашля. Според мен най-добре за града ще бъде директорът на полицията да си остане директор на полицията и да продължи ползотворното си тясно сътрудничество с кмета. Ето това е умна приказка, Макбет. Ако, разбира се, сътрудничеството работи. За какво намекваш? За слуховете, че в обелиска се практикува проституция и се отпускат нелегални кредити на отделни играчи. Първото обвинение е старо, второто – ново. Но както ти е добре известно, много е трудно да се провери доколко подобни слухове отговарят на истината. Затова по-добре да не се пилее време в проверки. Разполагам с конкретни подозрения и с имената на поне двама облагодетелствани клиенти. С помощта на ефективни методи за разпит и обещание за амнистия ще успея да разбера дали наистина обелиска им е предложил да играят на кредит. После комисията по хазарта най-вероятно ще трябва да затвори казиното, докато тече проверка за мащаба на извършените закононарушения. Кметът подръпна най-долната гънка на гушата си. Значи, няма да се явиш на изборите, но в замяна искаш да затворя обелиска? Просто смятам,
че политическото и административното ръководство на града трябва да бъде последователно в прилагането на законите. В противен случай може да бъде заподозряно, че е купено от онези, които безнаказано погазват правилата. Кметът премлясна. Все едно дете смуче маслина, помисли си Макбет, или нещо, чийто специфичен вкус изисква време, за да му свикнеш. Тук става дума за редица нарушения, но, както отбелязах, е трудно да се провери доколко слуховете са верни, промърмори сякаш на себе си Туртел. Ще отнеме време. Е, и? Ще подготвя комисията, че е възможно да постъпи информация, която да наложи затварянето на казиното. Между другото, къде е красивата леди? Очаквах да присъства, с Дънкан бяха. За жалост е леко неразположена. Нищо сериозно. Ясно. Поздрави от мен и пожелай бързо оздравяване. Е, да слезем да поднесем съболезнования на семейството. Ти върви пръв, ще мина след теб. Туртел се помъкна надолу по стълбите. Притисна ръката на госпожа Дънкан между дланите си. Устните му се размърдаха, а главата му се наклони в искрено съчувствие. Наистина приличаше на костенурка. Една негова реплика обаче упорито се загнезди в ума на Макбет. Как беше? И морето е начин да се измъкнеш. Всичко наред ли е, шефе? Попита си Тон. По време на церемонията остана отвън. Църквите не му понасяли. Макбет не възрази. Ако някой искаше да му види сметката, едва ли щеше да го причака в църквата. Проверихме всички пътнически кораби, напускащи града, каза Макбет. Някой обаче сети ли се да провери товарните? За пътници без билети ли? Да. Или да провери екипажа? Съмнявам се. Разпрати подробен словесен портрет на Дъв до всички кораби, напуснали пристанището в и след деня на бягството му. Веднага. Слушам, шефе. Ситон взе стълбите на два разкрача и се изгуби за дъгъла. Мередит. Мередит вече я нямаше. Алабелегът в сърцето му си остана. И въпреки това Макбет нямаше да отиде на погребението й. Защото за него тя отдавна беше мъртва, от толкова време, че отдавна бе забравил коя е била. Изтърколиха се толкова години, дори той вече не помнеше кой е бил на времето. Прехвърли тежестта на другия си крак. Платът жул на бедрото му, замириса му на влажна вълна. И той потрепери. 27 глава. Дъв стоеше в камбуза и надничаше към екипажа в салета. Бяха се наобядвали и сега си свиваха цигари, водеха тихи разговори, смееха се, пушеха, пиеха кафе. Само един седеше настрани. Хъчинсън. За понесения пердах говореше голяма лепенка с телесен цвят на челото му. Докато павкаше цигара, Хъчинсън се опитваше да се преструва на замислен върху въпрос, който изисква концентрация, но не беше достатъчно добър актьор, за да прикрие смачкания си фасон. Утре пристигаме, обади се стюардът. Пушеше, облегнат на готварската печка. Бързо се учиш. Хвана ли те вече желязото? Моля. Ще останеш ли и за следващия рейс? Не, но благодаря за предложението. Стюардът свира мене. Дъв проследи с поглед как един закъснял за обяд моряк крепи чинията си. Насочи се към масата на Хъчинсън. Като вдигна глава обаче и видя кой седи там, се сбута до друга маса, където всички места вече бяха заети. Хъчинсън забеляза рязката маневра на моряка, съсредоточи се още повече върху цигарата си и премига бързо няколко пъти. Остана ли нещо от вчерашния чизкейк? Дъв се обърна. Питаше главният механик. Стоеше пред летящата врата, изпълнен с надежда. Съжалявам, свира мене стюардът. Ометоха го. Момент, обади се Дъв. Май остана едно парченце. Влезе в хладилното помещение, намери чиния, увита в фолио и се върна. Подаде парчето на главния механик. Ама е студен. Не ми пречи, увери го механикът и се облиза лакомо. Така го обичам. Да те питам. Кажи. За Хъчинсън. Какво? Вижда ми се малко. Потиснат. Капитанът смята, че си вършил добре работата. Така ли е? Механикът поклати неопределено глава и изгледа колебливо Дъв. Бива го. Ще е хубаво някой да му го каже. Кое? Че го бива. И защо? Според мен има нужда да го чуе. Не знам. Вземеш ли да хвалиш хората, почват да искат по-висока заплата и повече почивки. Когато ти си бил начинаещ механик, главният даваше ли ти да разбереш, че си вършиш добре работата? Да. Защото си я върших добре.
Сети се реално колко кадърен си бил тогава. По лицето на главния механик се изписа лека изненада. В същия миг корабът се разклати силно, от салета се разнесе вики нещо зад дъв се стовари с трясък. Мътните го взели. Извика стюардът. Дъв се обърна. Големият казан с супа беше паднал на пода. Гъстата зелена грахова супа, бликаща от казана, прикова погледа на дъв. Неочаквано стомахът му се преобърна, съдържанието се качи в гърлото му, той се хвана за рамката на вратата и струята рукна от устата му. Други съвети, ново бранецо. Попита главният механик, обърна се и си тръгна. Дявол да го вземе, Джонсън, вече не ти ли мина? Простена стюардът и му подаде рула кухненска хартия. Какво стана? Попита Дъв и си избърса устата. В кораба се разби вълна, обясни стюардът. Случва се. Върви да си починеш, аз ще измия. След като изчисти пода, Дъв се върна в салета и събра мръсните съдове. Дома си те бяха останали само трима души плюс Хъч, който не бе помръднал от мястото си. Дъв се заслуша в разговора им, докато слагаше една върху друга чиниите и чашите на подноса. Тази вълна сигурно е от земетресение или свлачище, предположи единият. Или от ядрени опити, подхвърли събеседникът му. Руснаците провеждали някакви експерименти в Баренцово море, а ударната вълна от такива експлозии се усещала по цялото земно кълбо. Ти получи ли си някаква радиограма по въпроса? Попитаха радиста. Не, засмя се той. Единственото интересно нещо, което пристигна, е, че издирват някакъв тип с бял белек през лицето. Дъв се вцепени. На остри уши, продължи да трупа чини и върху вече сложените на подноса. Хубаво е, че утре стъпваме на сушата. И още как. Жената пак била бременна. Не гледай мен. Избухна весел смях. Дъв се обърна и тръгна с подноса към камбуза. Хъчинсън беше вдигнал глава и изведнъж изопна гръб като свещ. Няколкото пъти, когато се засичаха след свиването в салета, Хъчинсън свеждаше глава и избягваше погледа на Дъв. Сега обаче прикова в него ококорените си очи. Приличаше на изгладнял лешояд, неочаквано съзрял ранено, безпомощно животно. Дъв бутна с крак летящата врата към камбуза и чуда се хлопва зад гърба му. Остави подноса върху плота. Подяволите, подяволите! Защо се случи точно сега, когато от спасението го деляха по-малко от 24 часа? Тук намали. Нареди Кейт днес, докато се взираше през предното стъкло. Таксиметровият шофьор обряга ста и минаха бавно по край обелиска. От парадния вход се изсипваше народ. Две полицейски коли стояха паркирани до тротуара с въртящи се сини буркани. Какво става? Попита Ленокси муж на бледото си лице между предните седалки. И той като Кейт днес беше още в униформа, защото таксито ги взе от църквата непосредствено след погребението на Дънкан. Да не се евакуират. Днес комисията по хазарта затваря обелиска, обясни Кейт днес. По подозрение за законови нарушения. Един полицай извеждаше бурно ръкомахащ мъж в светъл костюм, риза на цветя и с впечатляващи бакенбарди. Мъжът явно се опитваше да обясни нещо на полицая, но той не го слушаше. Кофти работа, отбеляза шофьорът. Кое? Попита Ленокс. Че се следи за спазването на закона ли? Не знам какъв закон са нарушили, ама тук човек поне можеше да пие една бира и да изиграе едни карти, без да е наконтен като за прием и без да му удерят кожата. Като стана дума за затваряне, знаете ли, че фабриката, за където ви карам в момента, е затворена? Да, потвърди Кейт днес. Всъщност, знаеше само това. Сутринта и се обади инспектор Ангъс и настойчиво я помоли да вземе комисар Ленокс и двамата да дойдат в Естекс. Там ще ли да разберат останалото? Ставало дума за корупция на високо ниво. За сега да не споменават нищо на никого. Кейт Нес отговори, че не познава никакъв инспектор Ангъс. Той се описа, дългокосия боец от спецотряда, когато поздравявала с усмивка в асансьора. Тя си го спомни. Голям сладур. Приличаше повече на дружелюбно, отвеяно хипи, отколкото на спецполицай. Таксито пътуваше по улиците. Кейт днес видя безработни, скупчили се под страхите, пазеха се от дъжда. Угарка въгъла на устните, мокри пълта, гладни, изморени погледи. Хиени. Не бяха родени такива. Градът ги беше направил хиени. Или, с думите на Дънкан, ако в менюто се предлага само леш, ставаш лешояд, без значение за какъв си се мислил.
Каквото и да предприемат в главното управление, най-ефикасният начин да се намали престъпността е хората да имат работа. Да не би пак да отварят Естекс. Поинтересува се шофьорът и погледна Кейт днес през присвити очи. Кое ви наведе на тази мисъл? Макбет ми се вижда по-умен от оня глупак Дънкан. Така ли? Да затвориш добре работеща фабрика само защото оттам изтичали някакви слабо отровни вещества. Що за глупост? Всички работници в Естекс пушеха. И без това щяха да си умрат от изгълтания цигарен дим. Там имаше 5000 работни места. 5000 места, нужни на града. Само един богаташ от Капитал може да измисли такава простотия. Виж, Макбет е наш човек, схваща какво е необходимо и действа. Ако той поеме нещата изцяло в свои ръце, хората скоро ще могат да си позволят да се качват на такси. Като стана дума за Макбет, Кейт днес се извърна към задната седалка, 2 дни поред той отменя сутрешната оперативка. В църквата ми се видя пребледнял. Да не е болен? Не той. Леди. През последните дни почти не се е отбивал в управлението. Похвално е, че е толкова грижовен съпруг, но е и директор на полицията и си има служебни задължения. Добре, че има нас, усмихна се Ленокс. Таксито спря пред портата, където висеше отрязана верига с катинар. Табелата затворено беше паднала върху разкъртения асфалт. Кейт не слезе, застана до отворения прозорец на шофьора и плъзна поглед по изоставената индустриална пустош, докато си чакаше рестото. Наоколо не се виждаха телефонни кабинки, а телефоните в Естекс най-вероятно бяха прекъснати. Как ще си извикаме такси за обратно? Зачуди се Кейт днес. Ще паркирам тук и ще ви изчакам, предложи шофьорът. И без това в града вече никой не ползва таксита. В двора на фабриката имаше ръждясал мотокар и кула от прогнили дървени палети. Вратата до голямата летяща порта стоеше открехната. Кейт днес и Ленокс влязоха в халето. Вътре беше още по-студено. В продълговато помещение под висок сводест таван, докъдето поглед стига, стояха наредени като църковни скамейки пещи. Ехо! Извика Кейт днес и потръпна от отражението на гласа си. Тук. Отговорът дойде отгоре. Там се намираше канцеларията, малко помещение за ръководителя на работниците, откъдето да ги наблюдава. Подобно на стражева кула в затвор, помисли си Кейт днес. Или на амвон. Младежът горе им посочи метална стълба. Кейт Нес и Ленокс се изкачиха по нея. Аз съм Ангъс, представи се младежът и им стисна ръцете. Откритото му лице издаваше нервност, но и решителност. Последваха го в канцеларията. Миришеше на засъхнала пот и на тютюн. Странна жълта глазура, сякаш изменила необратимо цвета на стъклото, покриваше големите прозорци към фабричното хале. Върху масите лежаха разтворени класьори, явно свалени от рафтовете по стените. Небръснатият млад мъж носеше тесни протрити дънки и зелено камуфлажно яке. Благодаря ви за бързата реакция. Ангъс ги поткани с жест да се настанят на олющени дървени столове. Не искам да те притискам, но се надявам да си ни повикал за нещо важно, каза Ленокс. Наложи се да отменя важна среща. Понеже нямате време, ще карам по същество. Чудесно! Младежът скръсти ръце. Челюстите му ту се стягаха, ту се отпускаха, погледът блуждаеше неспокойно, но в него се долавяше мрачна твърдост. Човекът беше сигурен, че постъпва правилно. Два пъти повярвах, поде Ангъс и преглътна. Кейт днес се досети, че декламира нещо, предварително наизустено за случая. И два пъти изгубих вярата си. Първия път повярвах в Бог. Втория – в Макбет. В Бог изгубих вяра, защото той не съществува. В Макбет, защото не е онзи, за когото се представя. Макбет не е месия, а корумпиран убиец. Казвам го най-напред, за да знаете защо ви повиках. Искам да освободя града от Макбет. В последвалата тишина се чуваха дълбоките въздишки на капките, падащи върху пода на халето. Ангъс си поедах. Бяхме. Спри. Прекъсна го Кейт днес. Благодаря ти за откровеността, Ангъс, но преди да продължиш, с комисар Ленокс искаме да преценим дали въобще искаме да те изслушаме. Нека довърши, настоя Ленокс. После ще го обсъдим помежду си. Чакай малко, не отстъпи Кейт днес. Чуем ли подробностите, няма връщане назад. Изпратиха ни в клуба на Норс Райдърс с поръчението да ги избием до крак, каза Ангъс. Не искам да те слушам. Кейт днес стана.
А не за да арестуваме когото и да било, продължи по-високо Ангъс. Ние първи открихме огън срещу тях. Те произведоха. Вдигна показалец, треперещ колкото гласа му. Един единствен скапан изстрел, и то за да се защитят. Кейт не стропаше с крака по пода, за да заглуши гласа на Ангъс. Отвори вратата, но преди да излезе, чуй ме и замръзна. А от дома на Дъв в Файв не дойде дори един изстрел. Защото той не си беше у дома. След като направихме къщата на решето, влязохме и в спалнята открихме две деца и майка им. Тя. Гласът на Ангъс се скърши. Кейт не се обърна към него. Младежът се облегна на масата и стисна здраво очи. Се беше опитала да ги прикрие с тялото си. Не, не, чу се да шепне Кейт Нес. Макбет издаде тази заповед, продължи Ангъс. Ситон се погрижи спецотрядът да я изпълни безпрекословно. Участвах. Той се покашля. И аз. И защо, за Бога, Макбет ще разпорежда да извършвате тези убийства? Попита с недоверие Ленокс. Можел е просто да нареди да ги арестувате, и Дъв, и Норс Райдърс. Вероятно те са имали нещо срещу Макбет и се е наложило да им затвори устата завинаги. Какво например? Не сте ли се питали защо Норс Райдърс ще си отмъщават на Банко, вместо да очистят онзи, който издава заповедите, Макбет? Много просто, изсумтя Ленокс. Охраняват Макбет по-добре. Ти изобщо разполагаш ли с някакви доказателства? Тези две очи, посочи Ангъс. Те обаче са само твои, както и обвиненията. Посочи ми поне една причина да ти повярвам. Момент. Кейт незабавно се върна на стола си. Има много лесен начин обвиненията на Ангъс да се потвърдят или опровергаят. Ще попитам другите от спецотряда. Ако се окаже, че Ангъс лъже, ще си изгуби работата, ще му повдигнат обвинения и изгледите за бъдещето му, меко казано, няма да бъдат розови. Той го знае. Ангъс се изсмя. Нещо глупаво ли казах? Повдигна вежда Кейт Нес. Говорим за спецотряда, напомни Ленокс. Преданост и братство. Калени в огън, сплотени до последна кръв. Моля. Няма да успееш да накараш никого от спецотряда да каже и думичка против Макбет или Ситон, обясни Ангъс. Или против когото и да било от братята си. Кейт Нес сложи ръце на кръста си. Излизаш пред нас с тези твърдения, макар да знаеш, че няма начин да ги докажеш. След клането в клуба Макбет ме помоли да изгоря труп на бебе. Ангъс нервно заусуква ланеца си. В една от тези пещи. Кейт не спотръпна. И съжали. Защо се върна, вместо вече да се вози в таксито, което да я отнесе далече от тук? Отказах, продължи Ангъс. Някой друг го е свършил. Вероятно самият Макбет. Прегледах пещите. Една е била използвана наскоро. Ако възложиш на криминалистите ти да я обследват, очаквам да открият следи. Отпечатъци от пръсти, останки от кости, знам ли? А оттам антикорупционното звено да поеме случая. Ленокс и Кейт Нес се спогледаха. Полицията не може да разследва директора си, поклати глава Ленокс. Не знаеш ли? Ангъс сбърчи чело. Но, нали антикорупционното? Нямаме правомощия да провеждаме вътрешни разследвания. Ако искаш да подадеш сигнал срещу директора, трябва да сезираш градската управа и Туртел. Ангъс поклати отчаяно глава. Всички са в кюпа. Трябва да действаме сами, да хванем Макбет отвътре. Кейт не смълчеше. Даде си сметка, че Ангъс е прав. Никой от градската управа, включително Туртел, не би дръзнал да тръгне открито срещу Макбет. Кенет се беше погрижил директорът на полицията да разполага с законови правомощия да потушава подобни политически бунтове още в зародиш. Ленокс си погледна часовника. След 20 минути имам среща. Ангъс, препоръчвам ти да си траеш, докато не се здобиеш с нещо конкретно. А после можеш да си опиташ късмета в градската управа. Ангъс премига невярващо. Аз да си опитам късмета. Попита той с задавен глас. Обърна се към Кейт Нес. Отчаяние, молба, страх и надежда се изписаха последователно по откритото му лице. И на нея и просветна, че причината да я повика тук не е защото иска криминалист да обследва фабричните пещи. Когато се изправи да изложи случая пред антикорупционното звено, на Ангъс щеше да му трябва свидетел, трети човек, чието показания да попречат на Ленокс да твърди, че този разговор не се е състоял. Ангъс бе избрал Кейт Нес просто защото дружелюбната и усмивка му бе вдъхнала доверие.
старши инспектор Кейтнес. Прошепна почти умолително той. Тя си пое дълбоко дъх. Ленокс е прав, Ангъс. Искаш от нас, въоръжени с картонен меч, да нападнем мечка. Очите на младия полицай се насълзиха. Страхувате се, промълви смъка той. Вярвате ми, иначе вече да сте си тръгнали. Но ви е страх. Страх ви е, защото ми вярвате. Защото ви разкрих на какво е способен Макбет. Тази среща не се е състояла. Разбрахме ли се? Ленокс тръгна към вратата. Кейт не спонечи да го последва, но Ангъс хвана ръката й. Бебе, прошепна задавено той. Напъхано в кутия за обувки. Невинна жертва в борбата срещу престъпна групировка, отвърна тя. Такива неща се случват, фактът, че Макбет е решил да го скрие от медиите, за да не пострада имиджът на полицията, не го превръща в убиец. Ангъс пусна ръката й, все едно се беше опарил. Отстъпи крачка назад и я погледна. Тя се обърна и си тръгна. Докато слизаше по металната стълба към халето, студът охлади с горещените й бузи. На път към изхода тя спря пред една пещ. По сивия прах, полепнал по нея, светлееха бръзди. Ленокс махна на таксито, за да ги вземе от вратата. Валеше проливен дъжд. Според теб какво цели Ангъс? Попита Ленокс. Какво цели ли? Кейт днес се обърна и плъзна поглед нагоре към канцеларията на ръководителя. Сигурно си дава сметка, че е твърде млад да стане шеф. Ей, насам, дали наистина всичко е за чест и слава? Може би е прав. Някой трябва да спре Макбет. Един вид, дългът зове, а? Изсмя се Ленокс. Кейт не счу как гумите захрущяха по чакъла. Всеки преследва скрита цел, Кейт не с, абсолютно всеки. Идваш ли? Да. Тя едва различи силуета на Ангъс зад прозореца. След като си тръгнаха, не беше мръднал от мястото си. Продължаваше да стои по същия начин. Сякаш чакаше нещо. След колко време Ленокс щеше да осведоми Макбет, че срещу него зрее бунт? Как да постъпи тя? Кейт не спопипа бузата си. Знаеше на какво се дължи облялата я горещина. Насрам. Ленокс мина напряко през чакалнята на централната гара. Все гледаше да изхитрува. Още от малък си падаше тарикат. За да си привлече приятели, ги подкупваше с лакомства, лъжеше, че бил скочил от крана на пристанището и платил на едно момиче да му направи чекия. За да изглежда по-висок, си купуваше обувки с платформа. На изпитите преписваше, но когато обявяваха резултатите, пак се налагаше да будалка баща си, че е изкарал по-висока оценка. Баща му обичаше да повтаря, най-често по време на семейни събирания и без да крие кого има предвид, че само безгръбначните хора търсят на хляба мекото. За да спести на себе си и на Ленокс срама от следване в държавно висше училище, баща му направи дарение на частния университет в града. Ленокс фалшифицира и дипломата си от университета. Не за да впечатли с нея потенциални работодатели, а защото баща му настоя да я види. Истината, разбира се, лъсна, защото той нямаше достатъчно твърд характер да устои на мнителните погледи и въпроси на баща си. Баща му изрази недоумение как меко тело като Ленокс изобщо стои изправено. Да, но Ленокс притежаваше достатъчно твърдост да пренебрегне спусналите се към него дилъри с съответните предложения. Умееха да разпознават наркоманите. Ала той си набавяше адска смес по друг начин. Изпращаха му я в кафяви пликове без подател. Или, ако се случеше да поиска специално обслужване, му завързваха очите и го водеха, подобно на военнопленник към наказателен взвод, в тайната кухня, където му предоставяха дозата топла-топла направо от казана. Подмина Бърта Бърнам, където Дъв се хвана на блъфа с съдията от Капитол. Хеката обаче не му беше казвал, че Макбет ще убие съпругата и децата на Дъв. Ленокс ускори крачка, докато прекосяваше работническия площад, сякаш бързаше да изпревари някакво събитие. Събитие, което заплашваше да се състои вътре в него. Макбет е заед, съобщи дребният администратор в Инвернес. Предайте, че го търси комисар Ленокс. Важно е и ще отнеме само минута. Момент да се обадя, сър. Докато чакаше, Ленокс огледа обстановката. Не можеше да определи точно какво, но нещо липсваше. Нещо, което да добави финален штрих. Навярно просто атмосферата се бе променила. Сега типове в небрежни дрехи се смееха громогласно, докато влизаха в игралната зала. При последното си посещение тук не бе видял такива посетители. Макбет слезе по стълбите. Добър ден, Ленокс.
Добър ден, господин директоре. Днес е много оживено. Комърджи от обелиска. Комисията по хазарта затвори казиното преди няколко часа. Да поседнем тук. Уви, времето ми е ограничено. Благодаря, сър. Идвам само да ви осведомя за една днешна среща. Слушам те. Макбет се прозина. Ленокс си поедах. Поколеба се. Имаше избор измежду милиони встъпителни реплики. Между хиляди начини да формулира едно и също съобщение. Между стотици думи. И въпреки това всичко се свеждаше до две възможности. Макбет смръщи чело. Сър, обади се администраторът. От масата за Блек Джек настояват за още едно крупие. Образувала се е опашка. Идвам, Джок. Извини ме, Ленокс, но обикновено Лейди се занимава с тези неща. Продължавай. Срещата. Ленокс се замисли за жена си и децата. За къщата. За градината. За спокойния квартал, където децата можеха да излизат, без да се боят от нищо. За университета, където предстоеше да следват. За заплатата, защото без заплатата всичко това би било немислимо. За допълнително докараните доходи, които пък му позволяваха такъв стандарт. Не го правеше за себе си, а за семейството, за семейството, за семейството. За семейството си, а не за къща в Файфили. Да. Входната врата се отвори. Шефе. Ситон влезе запъхтян. Пипнахме го, шефе. Кого? Дъв. Оказахте се прав. Качил се е на борда на кораб, отплавал от тукашното пристанище. Мъка Гламис. Супер. Разговорът ни ще почака, комисар Ленокс. Налага се да вървя. Ленокс остана седнал. Другите двама изчезнаха през вратата. Заед човек е Макбет, усмихна се администраторът. Кафе, сър? Не. Ленокс се вторачи право напред. Навън вече се спускаше мрак, но до следващата доза имаше няколко часа. Цяла вечност. Впрочем, размислих. Ако обичате, направете ми едно. Цяла вечност за човек без капка твърдост. 28 глава. Къде отиваш? Попита ме Редит. Не знам. Дъв се опита да я погали по гузата, но не я достигна. Имам адрес, но нямам представа какво ме чака там. Тогава защо ще ходиш? Някой го е записал непосредствено преди смъртта на Банкой Флинс. Определил го е като сигурен пристен. Ако и те са бягали, има изгледи да се окаже удобно убежище за мен. Просто е единствената ми възможност, скъпа. Добре тогава. Къде сте? Тук. Къде е това тук? И какво правите? Чакаме те, усмихна се Мередит. Все още празнуваме рождения ден на Юлън. Болеше ли? Малко. Но нали мина? Дъв усети буца в гърлото си. Юлън и Емили много ли се изплашиха? Те, скъпи. Да не говорим за това. Но. Тя запуши устата му с длан. Тихо. Спят, ще ги събудиш. Ръката й му пречеше да диша. Опита се да я отмести, но тя беше прекалено силна. Дъв ококори очи. В тъмното над него се бе надвесил човек. Той му беше запушил устата. Дъв понечи да извика и сграбчи косматата китка, ала противникът му беше много як. Сумтенето го издаде. Хъчинсън. Механикът се наведе и прошепна в ухото му. Да не си гъкнал, Джонсън. Или, по-точно, Дъв. Бяха го разкрили. Дали бяха обявили награда за залавянето му? Жив или мъртъв го искаха? Часът на разплатата удари. Нож. Шило. Чук. Чуй ме, Джонсън. Събудим ли моряка на горната койка, с теб е свършено, ясно? Защо механикът го събуди, вместо направо да му свети маслото? Когато акостираме в Капитол, полицията ще те чака на пристанището. Хъчинсън си отмести ръката. Предупреден си. Сега сме квит. Вратата се отвори и в каютата замикна хлу светлина. После вратата се плъзна обратно и Хъчинсън изчезна. Дъв премига в мрака. Дали и Хъчинсън не беше част от съня? Някой се закашля на горната койка. Дъв нямаше представа кой спи там. Нали всяка вечер лягаше на различно място? Стюардът обясни недостига на легла на борда с пренасянето на някакви адски важни муниции. Наложило се да изнесат койки от няколко каюти и да складират вътре част от боеприпасите, защото разпоредбите за транспортирането на експлозиви на борда на плавателен съд не допускали струпване на голямо количество запалими вещества в едно корабно помещение. Само членовете на екипажа от командния състав имаха правото на постоянна койка.
Дъв спусна крака на пода и бързо изскочи в канижела, корабния коридор. Гърбът на мръсната тениска с надпис Сота приближаваше трапа към машинното. Почакай! Хъчинсън се обърна. Дъв притича до него на пръсти. Очите на машиниста блестяха, но предишната злоба я нямаше. Какви ги говориш? Попита Дъв. Полиция. Били сме квит? Хъчинсън скръсти ръце и изсумтя. Отбих се при свързистчето, за да. Второ изсумтяване. Да му поискам извинение. В кабината заварих капитана. Говореше по радиото. Седяха с гръб към мен и не ме чуха да влизам. Дъв усети как сърцето му спира да бие и също скръсти ръце. Продължавай. Капитанът съобщи, че на борда на кораба му се возил някой си Джонсън и напълно отговарял на описанието на криминално проявено лице. Имал белег на челото и постъпването му на служба съвпадало с датата, когато онзи бил обявен за издирване. Гласът от радиото нареди капитанът да не предприема абсолютно нищо, да бил опасен. Полицията щяла да бъде в готовност при акостирането ни. Капитанът отговори, че за него това било голямо успокоение, защото те бил видял в действие в салета. Хъчинсън посочи лепенката на челото си. Защо ми го казваш? Механикът свира мене. Отидох да се извиня на радиста по настояване на капитана. По неговите думи ще си задържа работата поне още известно време само защото си отказал да ме натопиш. Аз много искам да си запазя работата. Искаш. Механикът изсумтя. Нямам друг избор. Само в това ме бива, поне според главния механик. Той ли ти го каза? Снощи се отби в каютата ми. Предупреди ме да не си въобразявам нищо, защото съм бил трън в петата на този кораб, но ме нарече добър механик. После си тръгна. На борда на този кораб бъка от чудаци, а? Засмя се Хъчинсън с почти весел вид. Е, ще слизам в машинното. Чакай малко, спря го Дъв. Каква полза има един осъден на смърт да му кажеш, че около врата му е нахлузена примка? Преди да застанем на пристанището, нямам възможност да избягам. Това не е мой проблем, Джонсън. Върнах ти жеста. Дали? Твоят кораб е пренесъл картечниците, с които са погубени жена ми и децата ми, Хъчинсън. Това, разбира се, пак не е твой проблем. И аз можех да си кажа същото, когато капитанът поиска от мен да му дам повод да ти бие шута. Последва поредното изсумтяване. Ами скочи в морето, бе. И доплувай до брега. Какво толкова, няколко мили? Ета 11 след 9 часа, изсумтя той. Дъв проследи как механикът потъна в търбуха на кораба. Отиде до Филистрина и погледна навън. Започваше да се развиделява. До пристигането в Капитол оставаха 9 часа. Вълните се издигаха високо. Колко време ще издържи човек на такова вълнение, в толкова студена вода? 20 минути? Половин час? С приближаването към сушата капитанът положително ще възложи на някого да го държи под око. Дъв опря чело в стъклото. Не виждаше изход. Пак влезе в каютата. Погледна си часовника. 5 без 15. Само след четвърт час дежурството му започваше. Легна на койката и затвори очи. Пред взора му се появи Мередит. Стоеше на скалата на сред езерото и му махаше да отиде при нея. Чакаме те. Като на сън, помисли си Макбет. Или все едно плуваш из подводна пещера. Сигурно така се чувстват сомнамбулите. В едната си ръка стискаше джобен фенер, в другата – дланта на леди. Плъзна лъча по маса с рулетка и празни столове. Продължиха да вървят. По стените шареха призрачни сенки. Над главите им проблясваха фалшиви кристали. Защо няма жива душа? Попита леди. Всички са се разотишли по домовете си, отвърна Макбет, освети полупразна чаша с уиски върху маса за покер и веднага се сети за дрога. Наркотичният глад ставаше все по-осезаем, но Макбет се държеше. Беше силен, по-силен от всякога. Само ние двамата с теб сме, любов моя. Но ние никога не затваряме. Тя пусна ръката му. Да не си затворил Инвернес. Всичко си променил. Не мога да позная собственото си казино. Какво става тук? Влязоха в друга зала, където светлият конус озари редица едноръки машини. Бяха строени под конец, същински взвод от малки спящи роботи, помисли си Макбет. Механични кутии, които никога повече няма да се събудят. Ама това са детски ковчези, прошепна леди. Божичко, колко са много! Гласът ѝ се задави и тя пак започна да ридае беззвучно.
Макбет я притисна към себе си и я отдалечи от игралните автомати. Не сме в Инвернес, скъпа, а в обелиска. Исках да ти покажа какво направих за теб. Виж, затворено е. Отрязали са дори електричеството. Виж, това е нашата победа. Пред теб е врагът, разгромен на бойното поле, скъпа. Не е ли красиво? Ужасно е, просто отвратително. И мирише. Не усещаш ли? От гардероба вони на трупове. Любов моя, миризмата идва от кухнята. Полицаите накарали всички незабавно да напуснат сградата, да не би някой да унищожи доказателствен материал. Виж, в чиниите още стоят парчета месо. Макбет плъзна лъча по масите, застлани с бели покривки, по догорелите свещи, по недоизяданите порции. Вцепени се, когато светлината се отрази в две жълти очи, втренчени в него и леди. Тя нададе вик. Макбет бръкна по дякето си. Мършавото, жилесто тяло, което зърна за миг, бързо изчезна в мрака, но той вече стискаше сребърния кинжал. Спокойно, любов моя. Беше куче. Сигурно е усетило миризмата и се е вмъкнало. Ето, отиде си. Искам да се махна от тук. Изведи ме веднага. Не издържам повече. Добре, добре, видяхме достатъчно. Сега се прибираме в Инвернес. Казах да се махаме от тук. Какво имаш предвид? Къде да идем? Надалеч. Но. Той не довърши изречението. Само мисълта си. Няма къде другаде да отидат. Едва сега се замисляше за това. Повечето хора си имат семейство, бащин дом, роднини, лятна вила, приятели. А те с леди имат само Инвернес и един други го. Но до сега и през ум не му бе минавало, че не е достатъчно. Едва сега си го помисли. Сега, когато предизвикаха съдбата и Макбет беше на път да изгуби леди. Тя трябваше да се върне, да се събуди, а той трябваше да я изведе от капана на мрака, в който бе попаднала. Затова именно я доведе тук. Ала дори триумфът не беше в състояние да я откъсне от умопомрачението и да я върне в реалността. А точно сега Макбет се нуждаеше от нея, от трезвия ум, от твърдата й ръка. За какво му е тази разкисната жена, която не забелязва нищо около себе си? Открихме дъв, съобщи той, докато бързо я водеше към изхода. Ситон отлетя за Капитол. В 2 часа мъка Гламис ще застане на кей. Навън вече се беше съмнало, но всички прозорци на обелиска бяха затъмнени. Вътре се бе настанил вечен среднощен мрак. Игрални маси, които Макбет не си спомняше да са подминали, изведнъж изникнаха пред светлия лъч на фенера и им препречиха пътя. Килимът погълна звука от стъпките им. Стори му се, че чува ръмжене и тракащи кучешки челюсти зад гърба си. Къде, по дяволите, беше скапаният изход? Ленокс стоеше сред зелената трева. Беше паркирал колата на главния път и си бе сложил слънчеви очила. Една от причините да не иска да живее в Файв беше именно прекалено ярката светлина. Вече усещаше как слънцето жури бледорозовата му кожа, сякаш всеки момент ще пламне като проклет вампир. Но Ленокс не беше вампир. Нали? Някои неща се виждат едва когато се приближиш на непосредствено разстояние. Това важеше и за бялата къща отпред. Само от съвсем близо се виждаше, че белите стени са осеяни с малки черни дупки. 29 глава. Добре дошъл на борда. Капитанът на мъка Гламис поздрави лоцмана, току-що стъпил на капитанския мостик. Ще ми се днес да пристигнем по разписание. На брега ни очакват. Ще се уреди. Лоцманът се ръкува с капитана и зае мястото си до него в штурманската рубка. Стига двигателите да работят нормално. Не знам да има повреда. Един от механиците ви помоли да го откарат с пилотския катер до брега. Трябвало да вземе машинен елемент, нужен на главния механик още при приставането на кея. Така ли? Изненада се капитанът. За пръв път чувам. Сигурно е дреболия. Кой е този механик? Хъч нещо си. Ето ги. Лоцманът посочи катера, който бързо се отдалечаваше от кораба. Капитанът вдигна бинокъла. На кърмата видя шапка с тигрова шарка, а върху гърба на бялата тениска, емблемата на ЕСО-та. Какво те притеснява? Попита лоцманът. Никой не напуска борда на моя кораб без мое знание. Особено днес. Свали микрофона на интеркома и натисна копчето за връзка екамбуза, Стюарт. Да, капитане, обади се глас от среща. Изпрати Джонсън с 2 кафета. Идвам, капитане. Казах да дойде Джонсън, не ти. Получи стомашни спазми, капитане. Оставих го да полежи, докато акостираме.
Провери дали си е в каютата. Слушам. Капитанът отпусна копчето. 3 градуса ляво на борт, даде указание лоцманът. Слушам, отвърна штурманът. Комисар Ситон беше предупредил, че най-безопасно е вече осведомените, т.е. капитанът и радистът, да останат единствените в течение, да не би по поведението на околните дъв да се досети, че е разкрит. Ситон и двама от най-добрите му бойци щяха да причакат кораба на пристена, да се качат на борда и да заловят дъв. Ситон подчерта, по време на акцията иска екипажът да е евакуиран, за да се избегне вероятността да има ранени, ако се стигне до стрелба. В ушите на капитана последното прозвуча по-скоро като се стигне до стрелба. Капитане, обади се стюардът по интеркома. Джонсън спи като младенец в койката си. Да го са. Не, остави го да спи. Сам ли е в каютата? Да, капитане. Добре. Капитанът си погледна часовника. След час всичко ще приключи, той ще се прибере при жена си и ще почива 2-3 дни. Само утре му предстои да се яви в корабното дружество по повод доклада на застрахователната компания за подозрително много случаи на една и съща болест сред екипажа, работил в трюма на МК Гламис през последните 3 години. Някаква кръвна инфекция. Курсът изглежда добър, прецени лоцманът. Да се надяваме, промърмори капитанът. Да се надяваме. 1:10. Преди 15 минути голяма еленска глава изскочи от часовник на стената и измуча. Ангъс се огледа. Вече съжаляваше за избора на мястото. Макар по това време на деня в Зидара да киснеха само безработни лентяи и пияници, все пак в този бар обикновено се събираха бойците от спецотряда и ако някой от главното управление видеше Ангъс да разговаря с журналиста, новината бързо щеше да стигне до ушите на Макбет. От друга страна, му се струваше по-малко подозрително да го видят в бара на спецотряда, отколкото в някоя дупка из града. Но на Ангъс цялата работа не му харесваше. Еленът не му харесваше. Не му харесваше, че журналистът се бави. До сега Ангъс щеше да си е тръгнал 100 пъти, ако това не беше последната му възможност. Извини ме за закъснението, прозвуча познат характерен глас. Ангъс вдигна глава. Само тембърът издаваше, че мъжът срещу него, облечен в жълт непромокаем костюм, е Уолткайт. Известният радиожурналист упорито отказваше да се появява по телевизията и да го снимат във вестници и светски списания, защото според него външният вид само отвличал вниманието от същественото. Словото било алфата и омегата. Дъжд, задръствания, оправда се Кайт, докато разкопчаваше якето си. От рядката му коса се стичаше вода. Тук винаги вали и винаги има задръствания, отбеляза Ангъс. И те редовно ни служат за извинение. Радиожурналистът седна срещу него. Всъщност, веригата на велосипеда ми се откачи. Не съм допускал, че Уолт Кайт лъже. Радиожурналистът Кайт никога не лъже, усмихна се накриво Кайт. Но човекът Кайт не е толкова образцов. Сам ли си? Винаги. Казвай сега какво спести по телефона. Ангъс си поедах и започна. Не изпитваше и частица от нервността, с която изложи въпроса пред Кейт Неси Ленокс. Вероятно защото зарът вече бе хвърлен, нямаше връщане назад. Използва приблизително същите думи като вчера в Естекс. Осведоми Кейт за срещата с Ленокс и Кейт Нес. Каза му всичко. Имената. Подробностите за наказателните акции в клуба на Норс Райдърс и в Файв. Заповедта да изгори бебешкото трупче. Докато разговаряха, Кайт посегна за салфетка от поставката върху масата и взе да си бърше пръстите, почернели от смазочно масло. Защо избра мен? Поинтересува се той и си издърпа още една салфетка. Защото минаваш за смел журналист с независимо перо. Приятно ми е да чуя, че хората мислят така. Кайт огледа изпитателно Ангъс. За толкова млад полицай се изразяваш много изискано. Следвал съм богословие, свираме не Ангъс. Това обяснява и изказа ти, и причината да се подложиш на такъв риск. Вярваш, че добрите дела ще те вкарат в рая. Грешиш, господин Кайт. Не вярвам нито в рая, нито в божественото. Говори ли си с други журналисти, повече или по-малко независими? Ангъс поклати глава. Добре. Защото, ако ще се захващам с този случай, искам да бъда единствен. Затова нито дума на мои колеги. Разбрахме ли се? Ангъс кимна. Как да се свързвам с теб, Ангъс? Телефонният ми номер е. Без телефони. Дай адрес.
Ангъс го написа върху омазнената салфетка на Кайт. От тук нататък какво следва? Кайт въздъхна тежко. Като човек със съзнанието, че му предстои трудоемка задача. Първо трябва да проверя някои факти. Това е сериозен случай. Не искам да ме хванат в грешка или да ме заподозрят, че обслужвам нечий интерес. Интересуваме само истината да излезе наяве и Макбет да бъде спрян. Явно беше повишил глас, защото Кайт се озърна в полупразното заведение, за да се увери, че никой от малцината посетители не ги е чул. В такъв случай значи лъжиш, че не вярваш в божественото. Бог не съществува. Говоря за божественото в човека, Ангъс. Не, говориш за човешкото в човека, Кайт. Да искаш да постъпиш правилно, е също толкова човешко, колкото и да сгрешиш. Кайт кимна бавно. Добре. Все пак от двама ни ти си теологът. И макар да съм склонен да ти повярвам, трябва да проверя фактите. И теб в лично качество. Това се нарича. Стана и закопча якето на непромокаемия си костюм. Независима журналистика. Кога очакваш материалът да излезе? Ангъс си пое въздух и го издиша. Не вярвам на Ленокс. Ще ме изпее на Макбет. Ще работя приоритетно по твоя сигнал. Надявам се за 2 дни да подготвя репортажа. Кайт си извади портфейла. Благодари, но държа да си платя кафето. Както желаеш. Кайт си прибра портфейла. Екземпляри като теб се срещат много рядко в този град, нали знаеш? На изчезване сме, усмихна се бледо Ангъс. Проследи с поглед отдалечаващия се журналист. Озърна се в заведението. Не забеляза потенциални шпиони. Всички изглеждаха заети с нещо свое. 2 дни. Трябваше да оцелее още 2 дни. Ситон не харесваше Капитол. Не харесваше нито широките булеварди, нито величествените стари сгради, където се помещаваха парламентът и други официални учреждения, не харесваше зелените паркове, библиотеките и операта. Не харесваше уличните художници, малките готически църкви и катедралата, претрупана до смехотворност с декоративни орнаменти. Дразнеха го усмихнатите хора, насядали в ресторантите по тротуарите, разкошният национален театър с помпозни постановки, непонятни диалози и властолюбиви крале, които умират в последното действие. Затова Ситон предпочиташе да си стои така, гърбом към града и с поглед, зареен в морето. Намираха се в пристанищна канцелария и наблюдаваха приближаващия се мъка Гламис. Сигурен ли сте, че не искате подкрепление? Попита служител с емблема на капитолската полиция върху униформата. Преди пристигането на Ситон поспориха докъде се простира юрисдикцията на неговия град, но кметът на Капитол се оказа склонен на компромис, отчасти защото, както сам се изрази, ставало дума за убийство на полицай, извършено в друг град, отчасти защото на борда на плавателните съдове се допускали изключения. Благодаря за предложението, но съм напълно сигурен, отговори Ситон. Добре, но след като го арестувате и го свалите на сушата, поемаме ние. Разбира се. До тогава дръжте под окопа радния трап и кораба. Няма да се измъкне, комисар Ситон. Полицаят от Капитол посочи 2 шлюпки с цивилни полиции на 50 метра от кея. Преструваха се, че ловят риба, но стояха в готовност да ловят дъв, ако реши да скочи във водата. Ситон кимна. Неотдавна самият той предложи помощта си в подобна пристанищна канцелария. Тогава Дъв отхвърли предложението му, глупакът му с глупак. Сега ролите бяха разменени. Дъв щеше да го усети. И то много осезателно. В продължение само на няколко секунди, които щяха да му се сторят безкрайни. Полицаите от Капитол, разбира се, не бяха запознати с заповедта на Макбет. Дъв да не бъде отведен, а да бъде отнесен на сушата, в чувал за трупове. Корабът даде на заден ход. Водата се разпени и повърхността и побеля. Забълбукаха мехурчета като от шампанско. Ситон заради картечния си пистолет Хеклер и Кох. Улафсон. Рикардо. Готови? Двамата спецбойци кимнаха. Разполагаха с скица на кораба и знаеха къде се намира каютата, където спи Дъв. Хвърлиха въжета към сушата, едно от носа и едно от кърмата, на брега ги завързаха за швартови пушки и ги стегнаха. Корпусът на кораба леко се опря окея. Спуснаха парадния трап. Сега. Изкомандва Ситон. Хукнаха към кея и се качиха по трапа. Екипажът ги гледаше изумено. Капитанът явно бе успял да запази всичко в тайна. Набегом слязоха по железен трап, по край каютата на штурмана.
Продължиха надолу. И още по-надолу. Спряха пред каюта номер 12. Ситон се ослуша. Чуваше само собственото си дишане и боботенето на корабните двигатели. Рикардо, застанал по-нататък в канижела, държеше под око другите врати, в случай че Дъв се намира в съседна каюта, чуе ги и се опита да избяга. Ситон включи джобен фенер и кимна на Олафсон. После на хълта в каютата, фенерът се оказа излишен. Вътре беше достатъчно светло. В долната койка, обърнат към стената, завит с одеяло, лежеше мъж. Носеше зелена плетена шапка, която, по думите на капитана, Джонсън не свалял от главата си и винаги е носил ниско нахлупена до големите си очила. Един единствен път шапката се вдигнала нагоре и тогава капитанът съзрял белега. Ситон извади пистолета, предвиден да бъде поставен в ръката на мъртвия Дъв, и изстреля два куршума в стената зад гърба си. Трясъкът го проглуши за миг и в продължение на няколко секунди той чуваше само пронизително пищене. Спящият се вцепени. Ситон се наведе и прошепна в ухото му. Крещяха. Крещяха неистово, музика за моите уши. Ще ти дам възможност и ти да си покрещиш, Дъв. Защото смятам първо да те прострелям в корема. В името на старото ни познанство, арогантен шибаняко. От койката се носеше остра смрад. Ситон я пое в ноздрите си. Не беше обаче прекрасната миризма на страх, а на пот. На престояла в кисната мъжка пот. Пот, по-стара от няколкото дни, изминали от изчезването на Дъв. Мъжът върху койката обърна лице към Ситон. Не беше Дъв. Какво ста? Попита непознатият, одеялото се свлече и изпод него се подаде голо до кръста тяло с космати подмишници. Ситон опря дулото на картечния пистолет в челото му. Полиция! Какво правиш тук и къде е Дъв? Спя, изсумтя мъжът. Не виждаш ли? Нямам си идея кой е Дъв. Джонсън, уточни Ситон и притисна дулото толкова силно към челото му, че морякът пак отпусна глава на възглавницата. Разнесе се ново изсумтяване. Помощникът на стюарда ли? Ами защо не провериш в камбуза? Или в другите каюти? По време на този рейс спим където има свободно легло. Какво е направил Джонсън? Май нещо сериозно. Абе човек, ако ще ми дупчиш главата, по-добре стреляй. Ситон свали картечния пистолет. Олафсон, вземи Рикардо и претърсете кораба. Ситон огледа внимателно подпухналото лице на непознатия. Подуши го. Мъжът наистина ли беше толкова безстрашен, или просто отлежалите миризми от телесни течности прикриваха миризмата на страх? Олафсон продължаваше да стои зад него. Претърсете кораба, казах. Изкрещя Ситон. Чу как бутушите на Олафсон и Рикардо затрополяха в канижела. Разнесе се шум от врати, отхвъркващи с замах. Ситон се протегна. Как се казваш и защо носиш шапката на Джонсън? Хъчинсън. Шапката я вземи, ако искаш. Май ти трябва нещо, където да си напъхаш оная работа. Ситон замахна с пистолета. Бузата на мъжа се разцепи от раната бликна кръв. Морякът обаче запази каменна физиономия, макар очите му да се наляха с сълзи. Отговори, процеди Ситон. Събудих се, понеже умирах от студ. Мислех да си облека тениската, бях я оставил върху айонзи съндък. Но и тениската ми, и кепето ми ги нямаше. Намерих само тази шапка и си я сложих. Гласът на Хъчинсън трепереше. През сълзите му блестеше омраза. Страх и омраза, омраза и страх, нищо ново под слънцето, помисли си Ситон и избърса кръвта от дулото на пистолета си. От канижела долетяха гневни гласове. Ситон знаеше какво ще стане. Щяха да претърсят целия кораб, всяко кътче и всяко ъгълче от него, но нямаше да намерят Дъв, защото той вече беше духнал. 30-та глава. Дъв бързаше надолу по широки булеварди, по край великолепни стари сгради, през паркове, минаваше по край улични музиканти и портретисти. Усмихната двойка до маса на тротуара го опъти, след като той им показа бележката с адреса. Изгледаха малко озадачено брадата му, започнала да се отлепва от едната страна. Дъв си наложи да не тича. Подмина Капитолската катедрала. На път към машинното Хъчинсън се бе обърнал и се бе качил обратно при Дъв. Изслуша историята му. Дори докато му разказваше неща, на които навярно сам трудно би повярвал, ако ги чуеше от други го, Дъв забелязваше, че Хъчинсън продължава да кима, все едно всичко му звучи много познато. Сякаш от собствен опит знаеше какво са способни да си причиняват хората един на друг.
Дъв приключи, а механикът му набеляза примерен план за бягство. Без колебание, стегнато и премислено, навярно някога Хъдж бе изковал този план за себе си. Цялата работа беше съвсем проста. Дъв облича дрехите на Хъдж, взема пилотския трап и застава готов до релинга. Само внимавай да стоиш с гръб към командния мостик, иначе капитанът ще види, че си ти. Боцманът ще остави ти да действаш, като те види да стоиш готов. Спускаш трапа, слизаш и заставаш на най-долното стъпало, когато лоцманският катер опре оборда. Съобщаваш на кормчията, че трябва да слезеш с тях на брега, преди Гламис да е костирал, за да вземеш резервна част от корабното дружество. Тази част ни е нужна, за да поправим брашпила 12. Защо? Кое защо? Защо правиш това за мен? Хъчинсън свира мене. И аз участвах в пренасянето на онези съндъци с патрони. На Кея ни посрещна един мършав плешив полицай с скръстени ръце. Докато сваляхме боеприпасите от кораба и ги товарехме в камиона, имах чувството, че ченгето ще ни заплюе. Дъв чакаше да чуе продължение на обяснението. Пък и хората си правят жестове, изсумтя Хъчинсън. Явно е нормално, пак изсумтя. А и ако правилно съм те разбрал, ти си съвсем сам срещу. Посочи горните палуби. Ония. Да речем, че знам какво е. Сам. Срещу ония. Благодаря. За нищо, Джонсън. Механикът стисна протегнатата десница на Дъв. Припряно, малко смутено. После попипа лепенката ни челото си. Следващия път ще съм на штрек и ще ти го върна тъпкано. Много ясно. В момента да вървеше на изток от центъра. Извинете, на къде е 6-ти район? Нататък. Мина покрай лавка с вестникарски щендер. Сградите се смалиха, улиците се стесниха. Улица Кожарска. Слезте до кръстовището и после хванете втората или третата вляво, не помня точно. Изви и заглъхна полицейска сирена. Тук, в столицата, тя звучеше по-различно, не толкова сурово и пронизително. Мелодията й не беше толкова потискаща и проглушително фалшива. Делфин. Нощният клуб ли? Не го ли затвориха? Виждате ли онова кафене? Точно до него е. Този път погледът на минувача се спря по-продължително върху белега, сякаш му напомняше нещо. Благодаря. Моля. Улица Кожарска 66. Дъв огледа имената върху звънците до голямата прогнила дървена врата. Не му говореха нищо. Дръпна вратата. Оказа се отключена. Или по-точно, с развалена брава. Вътре беше тъмно и той постоя малко, докато очите му привикнат. Стълбище. Мокри вестници, смрад на урина. Туберкулозна кашлица зад една врата. Шляпване като при силна плесница. Дъв тръгна по стълбите. На всеки етаж имаше по две врати, а на междинните площадки, по една по-ниска. Натисна произволно избран звънец. Отвътре се разнесе бесен кучешки лай. Чу се шум от тътрещи се стъпки. Вратата се отвори и се появи дребна, почти комично сбръчкана старица. Нямаше предпазна верига. Да, миличко. Добър ден, госпожо, казвам се комисар Джонсън. Тя го изгледа недоверчиво. Навярно я бе лъхнала вонята от тениската на Хъчинсън. Така или иначе, миризмата бе успяла да затвори муцуната на рунтавата лаеща топка. Търся. Кого всъщност търсеше? Един човек. Банко, мой приятел, ми даде адреса. Съжалявам, млади човече, не познавам никакъв Банко. Алфи. Алфи живее на третия етаж от дясно. Внимавай. Да не си изгубиш брадата. Благодаря. Дъв отлепи брадата и свали очилата. Качи се на третия етаж. На вратата от дясно нямаше табелка. Звънецът висеше от спираловидно навита жичка. Дъв почука. Изчака и почука пак, този път по-силно. Пак чу сочното шляпване от първия етаж. Натисна дръжката. Заключено. Какво да прави, да почака да се появи някой. По-добре, отколкото да се върне на улицата. Тиха кашлица. Звукът дойде от ниската врата на междинната площадка. Дъв слезе по петте стъпала и дръпна дръжката. Вратата се открехна, но някой я придърпа обратно от другата страна. Почука. Никакъв отговор. Ехо. Ехо, има ли някой вътре? Притаидах и долепи ухо до вратата. Чу нещо, подобно на пръщене на хартия. Вътре се криеше някой. Дъв слезе надолу с тежки, отчетливи стъпки, на втория етаж си събу обувките и на пръсти се качи обратно на площадката. Хвана бравата и я дръпна.
Чу как нещо се скъса, когато вратата се отвори. Кънап. Дъв се взираше право в собственото си лице. Снимката не беше особено голяма и беше поместена най-долу вляво под заглавието. Вестникът се смъкна и пред Дъв се появи лице на старец с дълга, счепкана брада. Седеше наведен напред върху сандък, а панталонът му беше смъкнат до глезените. Плюк клозет. Дъв беше виждал такива и преди, в старите работнически жилищни сгради по поречието на реката. Навярно устройството носеше името си от звука, който се чува, когато изпражненията от горните етажи се приземяват в дъното на шахтата. Звук, какъвто се чува и при удрене на сочен шамар. Простете, извини се Дъв. Случайно да сте Алфи. Мъжът не отговори. Само се взираше втренчено в Дъв. Обърна се бавно към вестника, погледна снимката и пак вдигна очи към Дъв. Облиза устни. По-силно. Той посочи ухото си. Вие ли сте Алфи? Повиши глас Дъв. По-силно. Алфи. Ше-ше-те. Да, той е Алфи. Изглежда заради виковете Дъв не беше чул как някой се е приближил. Усети само нещо твърдо да се опира в тила му. В ухото му зашепна смътно познат глас. А това е пистолет, господин комисар. За това не мърдай. Кажи как ни откри и кой те праща. Дъв понечи да се извърне, но здрава рука бутна лицето му напред, към Алфи, който, явно сметнал ситуацията за изяснена, беше подновил четенето на вестника. Не знам кои сте, отговори Дъв. Адресът е останал отпечатан върху лист от бележник в автомобила на Банко. Никой не ме праща. Дойдох сам. Какво търсиш тук? Макбет се опитва да ме убие. Почти съм сигурен, че е поръчал да очистят Банко и Флинс. В колата на Банко намерих адрес, описан като сигурен пристан и си казах, навярно мястото ще е безопасно и за мен. Последва пауза. Мъжът зад него явно мислеше. Ела. Завъртяха го, но така, че човекът с пистолета да остане зад гърба му. Поведоха го нагоре по стълбите към вратата, където преди малко бе позвонил. Сега тя стоеше открехната. Избутаха го в просторна стая, където миришеше на спарено, независимо от широко отворените прозорци. В стаята имаше голяма маса с три стола, кухненски бокс с мивка, хладилник, тясно легло, диван и матрак върху пода. И още един човек. Седеше, опрял лакти и длани на масата, и гледаше право в очите на Дъв. Очилата бяха същите, същите бяха и дългите крака, стърчащи изпод масата. Но изглеждаше и някак променен. Или заради брадата, или защото бе отслабнал в лице. Малком, жив си, установи Дъв. Сядай, Дъв. Той се настани на стола срещу заместник директора на полицията. Малком си свали очилата и ги избърса. Да не си мислеше, че съм се удавил, след като съм убил Дънкан. Точно това си помислих първоначално. Но после ми просветна, че зад убийството на Дънкан стои Макбет. Най-вероятно е убил и теб, предположих, за да си разчисти пътя до директорския кабинет. А пред смъртното ти писмо е било чиста фалшификация. Макбет заплаши да убие дъщеря ми, ако не го подпиша. Какво искаш, Дъв? Твърди, че... Започна гласът зад Дъв. Чух ви, прекъсна го Малком. Според вестниците Макбет те преследва, Дъв. Но е напълно възможно двамата с него да действате в комбина, а сведенията в пресата да са измислица, тиражирана с цел да се внедриш по-лесно сред нас. И убийството на семейството ми ли е част от прикритието ми? И за това четох, но вече не вярвам на нищо, Дъв. Ако Макбет и цялата полиция наистина са толкова твърдо решени да те пипнат, до сега да са успели. Извадих късмет. И дойде тук. Малком забарабани с пръсти по масата. Защо? Заради сигурния пристен. Сигурен. Поклати глава Малком. Ти си полицай, Дъв, и неминуемо си даваш сметка, че щом ти си ни открил толкова лесно, значи и Макбет ще може. Издирван човек, който е щогода интелигентен, ще се скрие някъде сам и ще се спотайва, няма да влезе във връзка с други издирвани. Затова ми дай друг отговор. Защо дойде точно тук? Ти как мислиш? Искам да го чуя от теб. Пистолетът сочи право към мястото, където се намира кървящото ти сърце, ако имаш такова. Дъв преглътна. Защо дойде тук? Подходи, разбира се, прекалено оптимистично. Но това беше последната му надежда. Шансовете бяха лоши, но сметката, проста. Дъв си пое дълбоко дъх. С Банко имахме уговорка да се срещнем в нощта на смъртта му. Искаше да ми каже нещо.
В деня на изчезването ти той последен те е видял. Допусках да те заваря тук. И се надявах да си помогнем взаимно. Имам доказателства, че Макбет е убил Дънкан. Макбет го знае и затова иска да ме очисти. Малком вдигна вежда. И как точно да си помогнем? Нали не си въобразяваш, че полицията в Капитол ще ни подкрепи? Дъв поклати глава. Заповядано им е да ни арестуват и незабавно да ни изпратят на Макбет. Но заедно можем да съборим Макбет. За да отмъстим за семейството ти. Това беше първата ми мисъл. Но има нещо по-голямо от отмъщението. Директорският пост ли? Не. Ако е? Дъв посочи отворения прозорец. Капитол е прекрасен град, нали? Трудно е да не го харесаш. Нещо повече, няма как да не се влюбиш в него. В този усмихнат рус красавец с лъчезарен поглед. И въпреки това ние двамата с теб не можем да обикнем Капитол, нали? Защото вече сме дали сърцата си на проклетия прогнил град по западното крайбрежие. Опитах се да го отрека, да си внуша, че за мен той не значи нищо, че аз и кариерата ми стоим над град, който не е направил нищо друго, освен да помрачи душите ни, да поквари сърцата ни и да скъси живота ни. Това е равносилно на абсурдна любов, любов, прахосана на вятъра. Но какво да се прави, така сме устроени ние, хората. Късно осъзнаваме кого обичаме истински. И си склонен да се пожертваш заради този прогнил град. Не ми струва усилия, усмихна се Дъв. Та аз изгубих всичко. Остана ми само моят живот. Ами ти, Малком? Боя се да не изгубя дъщеря си. Спасението и минава през разобличаването на Макбет. Чуй ме. Единствен ти си способен да продължиш започнатото от Дънкан. Затова съм тук. Ще те последвам, ако решиш да станеш директор и да управляваш справедливо. Аз ли? Изгледа го продължително Малком. Да. Малком се засмя. Благодаря ти за моралната подкрепа, Дъв, но нека най-напред изясним някои неща. Слушам те. Първо, никога не съм те харесвал. Разбираемо е. Никога не съм мислил за други, освен за себе си. Не твърдя, че вече съм нов човек, но сполетялото ме напоследък поне промени виждането ми за света. Още не съм помъдрял, но навярно не съм предишният глупец. Само така говориш. Какво те спира да казваш каквото искам да чуя? Само че аз не искам да слушам врели некипели за чудотворни метаморфози. Дори и да си се променил малко, светът си е същият. Какво значи това? Възприемаш ме като сравнително почтен човек и това ме радва. Но ако ще те включвам в моя отбор, държа да се уверя, че ангелските ти крила няма да ти попречат да стъпваш здраво по земята. Нали не мислиш, че е възможно човек да стигне до там, докъдето съм стигнал аз, без да си затваря очите за някои неща? Без да приеме някои установени практики кой се измъква от закона и кой, не и в чий джоб потъват кафявите пликове. Ако отнемеш на зле платен полицай всичките му привилегии от днес за утре, как ще си осигуриш неговата лоялност? Вероятно е за предпочитане да спечелиш някои малки битки, отколкото неизменно да губиш големите. Да вгледаше брадатия мъж, сякаш за да се увери, че наистина е Малком. Искаш да кажеш да не преследваме Хеката, а дребните му конкуренти, така ли? Искам да кажа, че трябва да сме реалисти, скъпи ми Дъв. На никого не е нужен директор на полицията, който не знае как функционира този свят. Ще създадем по-добър и по-чист град от нашите предшественици, Дъв, но тази работа си има цена. Тоест, да вземаме подкупи? И аз като теб искам само хубави неща. Но Рим не е бил построен за един ден. Ти си борец, Дъв, но не дай да заставаш срещу твоите хора. Смекчи непримиримостта си към безчестието и ще видиш как нещата ще се оправят в дългосрочен план. Схващаш ли? Смяташ да вземеш пари от Хеката, а не да воюваш срещу него? Не можем да спечелим битката срещу Хеката, Дъв. Все още не. Докато съберем сили да тръгнем срещу него, ще го караме да покрива част от разходите ни, за да сме способни да се борим срещу другата престъпност в града. А, както е всеизвестно, тя не е никак малко. Едва сега Дъв усети умора. И странно облегчение. Битката приключи. Вече можеше да се предаде и да си отдъхне. Пример Едит. Поклати глава. Не мога да се съглася на подобно нещо. Ти се оказа не онзи, който се надявах да бъдеш, Малком. И последната ми надежда умря. И какво? Нима има по-добри от мен? Ти, например? Не аз.
На борда на кораба, с който дойдох, се запознах с мъже, по-достойни от двама ни, Малком. Ставам, за да си вървя. Бързо решавай, ще ме пуснеш ли, или ще ме застреляш. Не мога да те оставя да си тръгнеш, защото вече знаеш къде е скривалището ми. Освен ако не се закълнеш да го запазиш в тайна. Подобно обещание между двама бегълци от закона едва ли ще има особено висока стойност, Малком. Отказвам да се кълна, че ще мълча. Моля само да се прицелиш в главата ми. Семейството ми ме чака. Дъв стана, Малком, също. Той постави длани върху раменете на Дъв и го натисна да седне обратно в стола. Ти ми зададе няколко въпроса, Дъв. А в интервюто често въпросите са по-показателни и разобличаващи от отговорите. Въпросите ти бяха точни. Аз влязох в ролята на подкупен негодник, за да те изпробвам. В началото нямаше как да съм сигурен, че справедливият ти гняв е непресторен. Сега, когато ти стана, готов да поемеш куршума в името на една по-чиста полиция и в името на града, се уверих, че си напълно искрен. Дъв премига объркано. Изведнъж тялото му натежа, сякаш и сега ще припадне. В тази стая сме трима. Трима мъже, готови да си сложат главата в торбата, за да продължат делото на Дънкан. Малком си сложи избърсаните очила. Трима мъже, по-достойни от другите, или просто изгубили толкова много, че никак им се свиди да пожертват и малкото им останало. Такава е логиката на революцията. Покълва от семето на личната саможертва. Затова да не се опиваме от собственото си морално превъзходство, а да установим имаме ли воля да постъпим правилно, независимо как се нарича горивото, захранващо тази воля, чувство за справедливост, жажда за мъст на овдовял съпруг и почернен баща, срам от извършена измяна, самодоволство на привилегирован моралист, страх на набожен, да не гори в ада. Защото в момента най-много ни е нужна воля. Защото лесен път към справедливостта и чистотата няма. Трима мъже, повтори Дъв. Ти, аз. И Флинс, довърши Дъв. Как се отърва, момче? Татко ме изрита от моста, отвърна Флинс. Намери време да ме научи на онова, на което така и не бе научил Макбет. Да плувам. Малком въздъхна, после се усмихна. И за своя изненада Дъв усети, че и той се усмихва. В гърлото му напираше нещо. Не ридание, а смях. Малком също се засмя, след него прихна и Флинс. Смехът на войната. Защо се хилите? Обърнаха се. Старият Алфи стоеше на вратата с въпросително изражение и вестника в ръка. Тримата избухнаха в още по-гръмък хохот.